Това видео достига до вас с помощта на G-Rix, геймърските конфигурации от DesktopBG. Дами и господа, добре дошли в следващия мап, който вие сте направили, аз го играя. И този мап е направен от Кунки и Адам 404 44 for Мистаке. И правилата, начитвай, играй на гейм от 2, на чупи боко, играй на рендер дистанс 16, забавляй се, последния етап играй гейм от 0, за да можеш минеш късмет, гейм от 2, старт на играта. Относно карта Jump Maze Adventure, това е втория мап, който правя, надявам се ти се забавля, Snooki Gaming, моля абонирай се, subscribe now, така, добре, къде ми е старта, старт, Jump Easy. Изи, що ме изи? Го минем. Не задържай спеса, когато скачаш върху трамплина. Това ли е трамплина? Скачам. Иху! Бонус точка. Добре, имаме бонус точка, каквото и да значи това. Сега пак тука. А, това е яко. Чакай, тук не видях какво пише. Какво пише тука? А, има стрелка просто. А, пак трамплин. Окей, да, това е, такива, за такива съкати като мен е перфектно. Поздравление, ти мина първия етап, за да поръжиш на си бутона. Бутона, къде е бутона? А, ето го. Сега, това какво е? Мазе, а.к.а. лабиринт. Чакай, трябваше да отидем наляво. Left is always right. Да, този път, хванах ви, вече. Като постоянно повтарям left is always right и вие постоянно ги правите надясно да са, нали? Сега ще отидем само надясно и ще видите, че го минам. Пак ми. Ау, обърках се. Ей! Това трябваше да е лесно. Минах ли го? Минах го! Ха-ха! Ага, бонус точка няма ли някъде? Поздравя ти ми на втори етап, натисни бутона за да продължиш. Натискам го. Стъпи на почката, застанеш game от 0 цел. Щупи обсидиана. Гейм от 0. Това ли е обсидиана? Аз мога и така да го щупя, принципно. Не пише как да го щупя. Добре. Печка. Работна маса. А, това е за печката. Значи трябва да е доброто старо биене по дърветата. Мина. Работна маса. Штанг. Я да видим какво има в мината. Сигурно минески работи. Това е нещо. О, още бонус точки. Тук е ли бонус точка? Не. Ами това е лесно. Просто взимаме неща, правим неща и, сме готови. Дървото е яко, да правим с къстъм дърво. Браво на ваза. Штойнк. Тойнк. Тойнк. Ха-ха! Изи. Това ли беше? Вау! Отнеми 6 минути 50 секунди да го мина този мап. Вие ще го видите най-вероятно за 2 минути този мап. Моля ви да ни оцените картата ни. Лайт. 1, 5, 4, 1... 2, 8, да им дадем 7. 7 от 10, защото беше карта, защото беше кратка и доста от нещата съм ги виждал вечер, но беше яка. Отново, Map Creator с Конки и Адам 44. Поздравление, ако си намерил, бонус точките, благодаря, че игра нашия мап, надявам се ти хареса. Поздравление, ако си намерил бонус точките. Ами, намерих 2. Не знам колко трябваше да намеря, но намерих 2. И моля ви, ако мапа ви е харесал, в описанието да сложите линк към нашия YouTube канал, както и линк за самия мап, за да можеш да го играят повече хора, надявам се да сте се забавляли. Уху! Ами явно това е най-краткият мап на света, което няма нищо лошо. Това явно ще бъде най-краткият клип на света, което пак няма нищо лошо. Но, както при всеки един мап, ние трябва да завършим подобаващо с... Знаете ли какво искам да пробвам? Искам да пробвам едно нещо. Ето така... И ето така... Сега... Да речем, че тук, и тук има такива работи. И ако тук и тук... Да слагам...
Това беше само на ушким. При работа с експлозиви винаги може да се получат грешки, така че трябва да се внимава. Това няма да свърши никак добре. Тук има в момента около 170 ентитита, които съм почти сигурен, че... Не, има 171. Тук съм почти сигурен, че 170 са тия ентитита и може би там едно от уния прасета се хваща, така че... Оу! Аре де! Аре де! Не ме излагай, хората гледат бе! БА! Окей, рип ПЦ. Какво стана бе? В нов свят съм! Отидох в Алиса, страната на чудесата. Ага си кефа!